доброто се спосвети у нас в 9 сутринта. От Има такъв народ все още не са получили покана за разговори с ГЕРБ СДС за проект по кабинета. От ГЕРБ са уточнили, че малко по-късно ще изпратят писмото, което подготвят, казаха от двете централи за Българската национална телевизия. А в този час започва работата на Народното събрание, като първа точка от дневния ред е предвидено гласуването на мораториум върху определени действия на Министерския съвет в оставка. Предложението е на БСП и Изправи се мутри вън, а целта е да не се допуска правителството в оставка да сключва договори за концесии, както и продажба на държавни и общински болници. Мораториумът ще е в сила до назначаването на нов Министерски съвет. В мотивите на вносителите е описано, че така се защитава публичния интерес. Оберите на инкасо автомобили се извършват почти сигурно от една и съща група от професионалисти. Това смята криминалният експерт Иван Сегов. Според него това, че напоследък случаите са зачестили, се дължи до голяма степен на лоша подготовка от страна на охранителните фирми. Четирима въоръжени и маскирани обраха инкасо автомобил вчера край заведение на автомагистрала Струма. Откраднати са около 500 000 лева. Това е вторият подобен обир за последните месеци край Перник. Просто виждам организирана престъпна група, която очевидно се възползва от слабостите на охранителите. Според мен в тази престъпна група има хора, които са много наясно с това как работят тия фирми. Може би дори има бивши служители на подобни фирми. Не изключвам да има и бивши служители на силови ведомства. Това са хора, които със сигурност нямат свян да използват оръжие и със сигурност биха използвали оръжие, за да отстранят някой от охранителите. И към здравната тема все още не знаем със сигурност дали комбинирането на РНК и векторна ваксина е ефективно. Това казва в денят започва доктор Аспарух Илиев, който ръководи лаборатория в швейцарския град Берн. Ваксината на Янсен показва висока успеваемост срещу новите варианти на вируса, като бразилския вариант. Информацията за връзка между вакцинирането с нея и случаите на тромбози е влязла в характеристиката на ваксината и тя няма проблем с одобрението в Европейския съюз. Доктор Илиев коментира и появилата се практика с умишлено заразяване заради зеления сертификат. Що се отнася до умишленото заразяване, горещо препоръчвам това да не се прави. Вируса продължава да бъде вирус със смъртност около 1% и повече. Допълнително, осложненията като long COVID, т.е. дългия COVID, трайните осложнения в работоспособността, които се наблюдават в един много голям процент от хора. Смъртността не е единствения проблем, който може да настъпи след болестта, е опасно и не бива по никакъв начин да се практикува. Излекуваните от COVID-19 отново са повече от новозаразените през изминалото денонощие в страната. 2002 са новите случаи. Това са 14% от направените 14215 теста. Близо 4000 души са преборили болестта. Починалите за денонощието са 100 души. В болница се лекуват над 8000. От тях в интензивни отделения са 786. А през изминалото денонощие са поставени 19168 дози ваксини. Така общо вакцинираните стават 676501. С втора доза вече са 143185 души. Днес Националният оперативен щаб ще даде традиционния си брифинг от 10 часа и можете да го проследите на сайта ни или в ефира на БНТ. От света. Чехия даде срок на Русия до днес на обяд да позволи на изгонените от нея 20 чешки дипломати да се върнат в Москва. Ако Москва не го направи, чешкият министър на външните работи Якоб Кулханек ще одобри намаляване на броя на служителите в руското посолство в Прага. Това съобщи Кулханек след половинчасов разговор с руския посланик в Чехия. Говорителката на Руското министерство на външните работи Мария Захарова призова Прага да остави ултиматумите като средство за общуване вътре в НАТО. По думите и с Русия такъв тон е недопустим. Захарова съобщи, цитирана от ТАСС, че днес разговорът с посланика на Чехия ще бъде продължен в Министерството на външните работи на Русия. В събота Чехия експулсира 18 сътрудници на посолството на Русия в Прага, след като каза, че двама руски агенти са причинили през 2014 година експлозия в оръжен склад в страната. Русия отрече обвиненията на Чехия и на свой ред обяви за персона нон грата 20 служители на чешкото посолство в Москва. Над 1500 души са били задържани по време на протести в Русия в подкрепа на Алексей Навални. Данните са на неправителствена организация. Демонстрантите искат освобождаването на критика на Кремъл, който изтърпява присъда в затвор край Москва. Има опасения за здравето на Навални, който започна гладна стачка преди 3 седмици. Съобщава се и за обиски на помещения, свързани с организацията на опозиционера. Сред протестиращите в Москва беше забелязана и съпругата на Навални, Юлия.
НАСА съобщи, че изпратеният на Марс ровър е извлякал първа проба кислород. По-точно, роботът е успял да трансформира въглероден диоксид от атмосферата на червената планета в кислород с помощта на специален инструмент. Получената проба от 5 грама е достатъчна за 10 минути кислородно дишане. Експериментът е крачка напред към целта в бъдеще да бъдат изпратени хора на Марс. Според данните на НАСА, 96% от атмосферата на тази планета съдържа въглероден диоксид. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Здравейте! Днес ни очаква слънчево и топло време. Минималните температури тази сутрин в повечето райони са между 3 и 8 градуса. В София около 4-5 градуса. В следобедните часове от запад и югозапад облачността ще започне да се увеличава. Ще духа слаб южен вятър. Дневните температури още ще се повишат и максималните днес ще са между 19 и 24 градуса, малко по-ниски по морския бряг. Утре обаче времето ще е по-често облачно с превалявания предимно в западните райони от страната. Максималните температури ще се понижат. В събота захлаждането ще продължи, а валежи ще има на повече места, главно в Южна България. В неделя валежите навсякъде ще спрат, облачността ще намалее и температурите ще започнат да се повишават. Затоплянето ще продължи и в понеделник. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден!